Германия всичко беше нормално, след Германия вече много нормално. След човек на свободите на Европа за безсъмненост някъде е просто. Много по-занижено в България. След измофон, най-често клиенти са наши шофьори, които са прибирали в България. След зареждане с горивото. Първо се разрушава катализатор, автополът система самия катализатор и там както вече се разрушава самия двигател. Има ли примеси в горивото се следи тук? Всяка от пробите се проверява по няколко показателя. Пробата постъпва с код, който е уникален и не назоват катализатор. Изключително трудно да се познава градската година, да се вземе повече и да се познава какво е сигурно двигател. И все пак, първо се види цената. И второ, зареждане от познати обекти. Никога зареждате от системи, идони, други, и според с автоматичен контрол. Да, горивото пристига за сертификат. По-трудно се установява пълна бензина и кисело, когато има препродаване.